Здравейте! Започва брифинга на здравния министър и представители на Националния оперативен щаб във връзка с разпространението на COVID-19 у нас. Излъчваме го на живо от Министерски съвет. Добър ден на всички! За последната седмица, последните 14 дни, наблюдаваме тенденция за плавно покачване на числата, както на заболеваемостта, така и на заетостта в лечебните заведения. По-късно доцент Кунчев ще представи детайлна информация за страната и сравнението с европейските държави. За последното денонощие имаме 6164 изследвани проби за деня, от които 4051 са с PCR тестове, 2113 с антигенни тестове, 1156 са новите случаи, което прави 18,8%, които са изследвани 779 с PCR тестове, 377 с антигенни тестове, 50 са ново хоспитализираните лица със средна възраст 50 години, 51 лица са под 19 години. 253185 е общият брой на заразените до момента. 5093 са в лечебни заведения, 425 са настанени в интензивни структури, 591 са излекуваните, 209002 е общият брой на излекуваните български граждани, 22 са починалите, 70 години е средната възраст на починалите. Наблюдаваме една добра тенденция, която ни прави много добро впечатление и ще анализираме дали тя ще продължи през следващата седмица. Броят на излекуваните спрямо броят на потвърдените случаи. За миналата седмица броят на излекуваните беше 3117 срещу 8780 потвърдени случаи, близо 3 към 1. За тази седмица, изминалата, броят на излекуваните е 6996, а броят на потвърдените случаи е 11057, което прави отношение 2 към 1. На национална база заетостта на леглата за неосложнени пациенти е 48%, заетостта на интензивните легла е 57%. Тъй като заетостта на леглата не е дифузно увеличена в цялата страна, а само в определени области, където заболеваемостта е различно увеличена, обсъждаме на ниво национален оперативен щаб и Министерство на здравеопазването прилагането на локален подход за противоепидемични мерки и овладяване на епидемията в тези места. Броят на медиците, които са заразени от началото на епидемията до момента е 10309. Активните случаи в момента са 733. В лечебни заведения са 86. От тях 7 са в интензивни отделения, 647 са на домашно лечение. Уважаеми колеги, очевидно ситуацията в страната се дължи на циркулирането на новият щам или новият вариант на вируса, така нареченият британски вариант. Вчера на съвещанието при министър-председателя професор Кантарджиев потвърди тази информация. Вие виждате, че увеличаването на случаите се дължи и на мерките, които бяха до момента, но не само на тях, а именно на високата възприемчивост и високото ниво на по-бързо заразяване с новия вариант на този вирус. Доцент Кунчев. Добро утро и от мен. В потвърждение на казаното от министъра, с цифри 14-дневната заболяемост в България достигна 285 на 100 000, което и отрежда 18-то място в Европейския съюз и съответно 5-то място на Балканския полуостров.
Сега, за да бъда малко по-ясно разбран, си позволих да направя една интерполация на данните за най-засегнатата страна в момента в Европа, която е Чехия. И ако вземем заболеваемостта на Чехия и наложим на нашето население, ако имахме нейната заболеваемост, ние днес трябваше да имаме 12 015 нови случая. Възможно ли е това да се случи? Да, абсолютно. С подобна заболеваемост са и други страни. Словакия, Малта. Само, че не е задължително. И дали ще достигнем такива върхове в тази трета вълна или не, зависи изцяло от поведението на всеки един. Дали продължава да счита, че това е опасност и да спазва мерките или не. Това е истината. По отношение на данните за страната, прави впечатление доста голямата разлика между заболеваемостта в отделните региони, което и налага това, което министър Ангелов каза, регионален подход, тъй като заболеваемостта в Кюстендил е 487 на 100 000, а в Търговище е 26 на 100 000. Днес щабът в Бургас е взел решение да отмени плановия прием и плановата дейност на болниците в Бургас. Напълно оправдано решение, заставаме зад него. И аз бих искал да препоръчам и на другите щабове, специално в Кюстендил, Враца, Плевен, София град и Бургас, също да обмислят подобни действия. Там, където има много лечебни заведения, да кажем както е в София, не е задължително това да важи за всички тях, но тези, които са натоварени, тези, които в момента поемат най-голямата тежест, защото вие виждате, че хоспитализираните вече минаха 5000, трябва да имат възможност да работят и да приемат повече хора. Иначе 14-дневната заболяемост, пак казах, върви нагоре. Въпросът е докъде тя ще стигне. А това вече е нещо, което зависи почти изцяло от нашето поведение. Да, наясно сме, че основната причина за това е наличието на британския вариант на вируса, който продължава да расте процента му във всички проби в Европа. Но сме наясно и с друго, че след него идва южноафрикански вариант. След него идва бразилски вариант. В момента има изключително неприятни съобщения за нигерийски вариант. Рано е да кажем какви са характеристиките им. Рано е да се плашим. Но като казах плашим, ще се позволя това последно изречение. Даването на тези данни, които са факти, които могат да бъдат проверени, плашене ли е на хората или не? А какво било другото? Да ги знаем и да не ги кажем. Дали няма да е престъпление срещу общественото здраве? Така че, когато някой ни обвинява в създаване на страх и на психоза, нека си дава сметка какво е другото. Да мълчиш и да не кажеш истината тогава, когато тя е най-необходима. Благодаря. Ще продължа думите на доцент Кунчев. А вижте, от началото на епидемията до ден днешен, измина вече почти година, всички се преборихме с вътрешните си страхове, всички вече имаме близки, които са били заразени. Почти всеки от нас познава семейство, които са загубили свой близък, съболезнования на всички тези семейства. Да, страхът беше много голям. По-голям обаче е страхът, който идва отвън. Страхът, който се създава от неверните новини, от лъжливите сайтове, от всички конспиративни теории, с които ние се налага да се борим ежедневно. Именно тези теории са, които много бързо достигат до най-възрастните хора. И повярвайте ми, там срещаме най-големи трудности. Да убедим нашите баби и дядовци, нашите майки и бащи за това, че смисъла на вакцинирането е именно спасението на българския народ. Всеки ден отговаряме на въпроси в специализираните медии, които стигат до тези хора. Всеки ден се борим с лъжи. Много е трудно, няма да се откажем да го правим. Но страхът отвън е този, който налага всеки един от нас да вярва на сайтовете и на телевизиите и на медиите, които разпространяват истината.
Да, страхът почва там, където свършва истината. Именно за това тук, всеки четвъртък, даваме истината такава, каквато е тя, без да я модифицираме, без да я шлайфаме, без да я политизираме. Нека това да стане много ясно. Ако някой се опитва да използва тези данни по някакъв си начин, за да ги направи угодни за самия него, това за мен, като лекар, граничи с престъплението. А за вакцинацията, да кажете, професор Гиви. Добре на всички. Към момента общо възстанени са около 250 000, 268 080. Втора игла са получили 41 000. На 2 март бяха възстанени около 20 000. Поради недостиг на дози, на 3 март бяха възстанени само 4300 души. Към момента по структура служители, участвали в поддържане на функционирането на основни за обществен живот дейности са около 30 000. Педагогически специалисти 27 000, лекари 26 000, специалисти по здравни грижи 16 000, лица пряко организирани с организацията и провеждането на парламентарния изборен процес 11 000. Вече активно участват и общопрактикуващите лекари, като към момента имунизираните от тях са около 45 000. Освен това е подписано писмо до регионалните здравни инспекции, заедно с Министерството на вътрешните работи, да се организира транспорта на ваксините до отдалечените региони, до самите общопрактикуващи лекари, така че да се уточни процеса. Независимо, че са разделени по фази, в тези фази участват и граждани, които са на различна възраст, така че фактически в тях падат и тези, които са на по-голяма възраст. Цитирам. Тези, които са между 60 и 69 години, минали до сега са 61 000. Между 70 и 79 – 34 000. И над 80 годишна възраст са 9 859. Така че към момента с очакването на ваксините и вакцинационния процес ще продължи. Системата ни е подготвена за това да го изпълни в най-оптимизирани срокове. Благодаря. Добър ден. Ще представя актуални данни от Европейската агенция по лекарствата. На финален етап е оценката на документацията на ваксината на производителя Janssen. Очакваме следващата седмица решението на Комитета по лекарствени продукти в хуманната медицина, като това, ако становището е положително, това ще бъде първата еднодозова ваксина. Това, което имаме като информация от производителя и от Европейската комисия към момента е, че се очаква доставките да стартират от месец април. Продължава предварителния преглед на данните на третата РНК ваксина на производителя CureVac и на първата антигенна ваксина Novavax, за която все още Европейската комисия не е сключила договор, но се очаква това да се случи в следващите седмици. Също така в връзка с новите варианти Европейската агенция по лекарствата публикува указания към производителите, тъй като има постоянна комуникация с тях по отношение на изпитванията, които следва да бъдат правени, така че да се оценява постоянно ефикасността на ваксините спрямо новите варианти и какви точно изпитвания са необходими да бъдат планирани и в бъдеще. По отношение на руската ваксина Спутник, очакваме днес Европейската агенция по лекарствата да публикува информация за старт на официалната оценка на документацията с така наречената процедура Rolling Review или предварителен преглед на данните. Не се знае към този момент колко ще продължи тази оценка, но очакваме в следващите седмици и по-конкретна информация. Важното е, че официално стартира тази процедура и ако се стигне до подаване на заявление за разрешаване за употреба и Комитета по лекарствени продукти в хуманната употреба издаде положително становище,
то Европейската комисия ще може да издаде разрешение за употреба. Ние сме в пълна готовност от регулаторна гледна точка да бъде направено всичко необходимо, за да може да, бъде прилагана ваксината и в България след получаване на разрешение за употреба. Това, което искам да обясня, тъй като в последните дни има въпроси в тази посока, националните агенции, каквато е Изпълнителна агенция по лекарствата, не могат да извършват национална процедура по оценка на документация на ваксини, тъй като това са лекарствени продукти от биологичен тип, които се получават по, които се произвеждат по биотехнологичен метод. Именно за това е задължителна и централизираната процедура за оценка на документацията, каквато се случва за всички останали ваксини, така че в очакване сме на решението на Европейската агенция и на Европейската комисия. Благодаря. В продължение на това, което каза професор Гигов, големите болници Александровска, Света Ана, Военно-медицинска академия Пирогов им е заповядано да вакцинират всички с първа и съответно след това с втора доза, членове на секционни избирателни комисии и районни избирателни комисии в София. Процесът продължава. Списъците трябва да бъдат приключени като заявка до 5, т.е. до утре, а нашия срок да ги вакцинираме до 10 март. Има създадена организация, има запазени вакцини на Pfizer-BioNTech, защото тяхният срок за втората вакцинация е 21 дена, знаете, и е важно да бъде направена и втората игла преди деня на изборите. Това, което е много важно, е обратната връзка, за която казах и миналия път на предишния брифинг. Идеята на обратната връзка е, че ние имаме подадени списъци, които говоря чисто практически да разберете за какво става дума. Обратната връзка е необходима, защото когато ние имаме подаден списък, който минава през район РЗИ, той е подаден съответно към болницата, ние почваме да звъним на всеки един от тези членове на секционни избирателни комисии, кога и в колко часа да заповяда да бъде вакциниран. Когато този човек не се яви, става проблем, защото ние съответно сме извадили от тази, знаете, че тя е доста трудно логистично за съхранение и за експлоатация тази ваксина. Ние изваждаме съответните флакони, които са предвидени за днеска за всички членове на секционни избирателни комисии. Ако случайно някой от тях не ни подаде обратна връзка, че няма да се яви поради заболяване, поради това, че не е в, да речем, в съответното населено място или по някаква друга негова лична причина, тези ваксини остават и те трябва да бъдат използвани по предназначение, за съжаление, не за секционни избирателни комисии, а тогава се налага да бъдат викани други желаещи да се вакцинират или резерви. Така че молбата ми е дано да се чуе от всички и вие да го разпространите. Както ние се обаждаме абсолютно и активно търсим решението на секционните районните избирателни комисии да дойдат да бъдат вакцинирани съответно на съответния вакцинационен пункт, така и да имаме обратната връзка и обаждане, че съответно те няма да могат да дойдат на съответната дата и да им бъде дадена друга дата, в рамките до 10, разбира се, март, за да може да бъде извършена тяхната вакцинация. Благодаря ви. Добър ден, уважаеми дами и господа. Както стана вече ясно, до момента от общо практикуващи лекари са вакцинирани около 45 000 български граждани. Както знаете, ние вакцинираме отскоро, но за съжаление тая бройка е абсолютно недостатъчна по простата причина, че се оказва, че в една практика горе-долу е поставена по един флакон 10-11 дози. Нашето желание е този процес да бъде ускорен във връзка с това, че все пак ваксината на AstraZeneca е най-удобна като логистика за нашите практики, да бъдат насочени по-големи количества към тях за цел да бъдат обхванати рисковите групи от населението, които ние ги знаем. Тези хора чакат от много време за ваксина, тяхните имена и телефони съществуват в нашите списъци. Голяма част от тях в една година почти не са излизали навънка, не са се виждали внуците, децата и така. Говоря за тези, които спазват мерките стриктно. Затова нашето желание е този процес да бъде ускорен и да се сложи акцент следващите седмици точно на тях, защото те са най-уязвими при една коморбидност с
коронавирусна инфекция, нещата могат да придобият много неприятно развитие. Това е. Благодаря. Въпроси. Добър ден, от ПИК. Първият ми въпрос е свързан именно с ваксините и с целта на зелените коридори. При тази криза, която, разбира се, е причината за това са производителите, защо се отварят зелени коридори? Каква е тяхната цел? Вие призовавате възрастните хора, нали, да се убедят в правотата, в това, че ваксината е необходима, но те веднага възродиха синдрома маслини ваксини и застанаха на тия опашки. Но в същото време има ли правила кой точно трябва да се ваксинира? Защото се чуло, че става дума за хора от четвърта група, от четвъртата вода, която трябва да се ваксинира. Това е първият ми въпрос. Вторият ми въпрос е свързан с това, че освободихте конференции, организирани пътувания, нали, всякакви такива масови сбирки. Това означава ли, че предизборната кампания е в ход, вече от утре официално стартира, че ще могат да се правят предизборни прояви, най-меко казано, в смисъл да събират някакви хора на някакви места, да се агитира публично. Другия ми въпрос е, понеже наистина слуховете, когато няма информация, има слухове, то е ясно, казват, че че Pfizer наложително ще изисква трета игла, както вие казвате, лекарите, трета вакцинация, иначе тя е безполезна. И ако може в тая връзка да обясните, защо AstraZeneca дава наистина реакции, каквито другите две ваксини, Moderna и Pfizer, не дават. По-тежки реакции. Да започнем подред на вашите въпроси. Първо, по отношение на ваксините и зелените коридори, мисля, че ясно обяснихме каква беше целта. Имахме ваксини в фризерите и чакахме хората от първа и втора фаза на вакцинационния план. Нека да свърша, ако имате да уточняваш въпрос, ще го зададете. Които бяха в нашите фризери и чакахме. Започнахме вакцинацията. Първа и втора фаза върви. Стартирахме и трета фаза. Паралелно с това, в вакцинационните центрове, които бяха разкрити, хората, които трябваше да дойдат на определените дати, не идваха. Флаконите се отваряха, оставаха дози в флаконите, ваксините стояха неупотребявани, капацитетът на вакцинационните кабинети не работеше, България изоставаше във вакцинационния си план, сравнена с европейските си държави. Нашето решение беше именно за да оползотворим всички отворени флакони, които могат да бъдат оползотворени във вакцинационните центрове и да отпушим процесът на вакцинацията. Това е и нашата народопсихология. Голяма част от хората стояха, включително и мои близки, и чакаха да видят какво ще се случи с вакцинираните. Да отмине малко време, за да вземат това решение. Колебанието беше много голямо. И аз отчитам като постижение на Министерството на здравеопазването, на нас като правителство, Националния оперативен щаб, обръщането на тенденцията. През ноември правихме едно национално представително проучване, което числата бяха едни. Сега са с 12% повече желаещи да се вакцинират. Следващите дни ще стартираме един клип, който ще стартира по националните телевизии, с който ще се опитаме да мотивираме колебаещите се български граждани да изберат ваксината. Защото само тя е преградата между човека и между вируса. Няма друго. Целият свят го показа. Сега, към днешна дата, когато видяхме, че за фирмите производители е, нека да си го кажем направо, търговска война, желанието да сключат огромни договори, да ангажират държавите с тези договори и да не ги изпълняват.
Това създаде проблема. Ако фирмите си изпълняваха договорите по начина, по който бяха разписани с графика за доставките, нямаше да се случи това и зелените коридори щяха да вървят и напред. И нещо повече. Когато говорим за българският модел за управление на кризата с COVID и постигането на резултати с много по-меки мерки, с по-много по-нисък индекс на строгост, вие виждате, че българският модел работи. Защо работи? Защото с тези по-меки мерки ние постигнахме завидни резултати. А в другите държави с много по-тежки мерки не могат да го постигнат. И въпросът днес, актуалният въпрос е следния. Мерките са разхлабени от 3 дни. Защо въпреки тези 3 дни, защо имаме нарастване на случаите от предишните 3 дни? Това е актуалният въпрос, на който ние трябва да отговорим. И това се дължи именно на британският щам. И въпросът е, защо въпреки мерки нарастват случаите навсякъде по света с най-строгите мерки? Простичък е отговора. Хората се връщат към нормалния си живот, независимо от ограниченията. Здравето се дели на 3 компонента според Световната здравна организация. Здравето е състояние на физическо, психическо и социално благополучие. Ние не можем да гледаме само физическия компонент на здравето, ако мислим наистина за живота и здравето на българските граждани. Това е по въпроса за ваксините. И сега какво сме казали? Там, където имаме отворени вакцинационни пунктове, центровете в страната 352 и при личните лекари е същото. Ако имате отворен флакон и дойдат от 10 човека, които трябва да бъдат вакцинирани, дойдат 9 човека или 8 човека и останат 2 дози и няма човек от фазите, вие сте изправени пред онзи случай, който беше в Сандански, ако си спомнете преди, да намерите много бързо хора, които да си сложат тези 2 дози, защото ние към днешна дата не позволяваме да се изхвърлят ваксини, за разлика от много други европейски държави. И пак да заговорим за българският модел. В Германия започват да отварят зелени коридори. Говорят в провинциите за отваряне на зелени коридори. Ето за това ви казвам, че имаме самочувствието, че знаем какво правим и как да постигаме резултата. По отношение на предизборната кампания. Да, тя стартира. Събиранията на закрито, мисля, че са забранени с закон. Има такова решение на Народното събрание. Според мен, нашата цел на тук присъстващите винаги е била отправната точка живота и здравето на хората. Затова ще помоля българските политици и вас, журналистите. Нека отправната точка в координатната ни система да остане здравето на хората, а не изборите. Изборите са един месец предизборна кампания. Идват, отиват си, случват се някакви промени, желани. Хората решават какво да се случи. Нашата цел е да решаваме за живота и здравето на всеки човек и да ги преведем през тази криза. Така че предизборните кампании аз съветвам да се водят колкото се може по-дистанционно, медийно, колкото се може с повече срещи на открито, с по-малко присъстващи, да се избягва, да се спазва дистанцията, да се носят предпазни средства. Епидемията съществува. Това е. Разумът трябва да наделява, политическите послания са ясни. Няма какво повече да се обещава на хората. Те се наслушаха на хиляди обещания. По отношение на ваксината на Pfizer, няма клинично проучване, което да доказва това твърдение за третата фаза. Има медийни публикации, има неща, които се случват в медийното пространство. Не очаквайте от мен да ги коментирам или да ги правя истина. Когато имаме доказана истина, ще изляза пред вас и ще кажа. Кратката характеристика на продукта, одобрена от Европейската агенция по лекарствата, пише, че трябва да се прави трета ваксина. Към момента са само медийни
спекулации. Благодаря. БГН, здравейте. Няколко въпроси от нас. Първият въпрос е с оглед на това, че цифрите растат, хоспитализациите също растат. Обмисля ли се някакво затягане, за да не стане отново ситуацията, в която се чакат линейки, няма места в болниците, някакви ограничения да се въведат, какви ще са те? Вторият ми въпрос е свързан с практиката на Русенския съд, който отмени и определи като незаконосъобразна заповедта, която, според която се губят хората, които не носят маски. Защо беше допуснато това? И това не е ли удар върху сериозността и изпипването на нещата от към юридическа гледна точка по отношение на заповедите на министъра? И финалният въпрос е, тъй като никой не обръща такава внимание, но все пак е изключително важна темата и за университетите, кога ще има отприщване там и как ще продължат да функционират? Благодаря. По отношение на ограниченията, мисля, че с доцент Кунчев ясно казахме, че там, където се налага в областите с повишена заболяемост, ще се прилага локален подход. Нека да дам пример за област Кюстендил, където се случиха няколко неща. Първо, гражданите бяха посъветвани и имаше заповед да използват маски на открито. Второ, навлизане в лечебните заведения, в ДКЦ центровете, така наречените поликлиники от преди години, се извършва термометриране на входа. На всички се извършват антигенни тестове при влизане с цел да не се разпространява заболяването. Анализираме тези мерки дали дават резултат. В Бургас, след разговор с директора на РЗИ Бургас, доктор Паздеров, доцент Кунчев и аз, взехме решение, че ситуацията в Бургас е такава. Увеличават се болничните легла с заповед на директора на РЗИ, каквато аз в моите заповеди съм дал такова пълномощие на всеки директор на РЗИ да го направи. Там ще бъде ограничена плановата хоспитализация и плановата оперативна дейност, защото лечебните заведения изискват това. В София към днешна дата не се налага такава мярка. Така че ще прилагаме локален подход по отношение на мерките. По отношение на Русенския съд, мисля, че казахте. Няма да си позволя да коментирам пред вас решение на съд, тъй като не е коректно от законова гледна точка. Само мога да кажа, че такъв тип пандемия и такъв тип ситуация, в която се намираме, се случва веднъж на 100 години. И когато се случи веднъж на 100 години, няма трайно законодателство, няма изпитано законодателство или законодателство, което да може да издържи, да е, има практика по това законодателство, така че тя да е устойчива във времето. Трябва да минат поне 5 години, за да могат всички нормативни актове, закони, поднормативни актове, заповеди, наредби, да има и съдебна практика, за да може тя да бъде устойчива. Да, със сигурност може да има противоречия. Не претендираме за най-високо ниво на разбиране на всяка една норма. Все пак в Министерство на здравеопазването работят и един юридически отдел от 5 юристи. Искам да ви кажа, че благодарение на администрациите в Министерство на здравеопазването, Изпълнителна агенция по лекарствата и всички администрации, искам да изкажа искрената си благодарност на тези хора, които полагат неимоверни усилия, за да имаме ваксини, за да дойдат ваксините на време, които се борят денонощно с фирмите, с бюрокрация и така нататък. Техният труд е невидим, но той дава резултати. И тези резултати ние ги виждаме. По отношение на университетите, проведохме среща с съвета на ректорите. В много добра комуникация сме с председателя на съвета на ректорите, професор Герджиков, ректора на Софийския университет. Там сме разрешили всички дейности, които не могат да бъдат проведени в електронна среда, да бъдат провеждани присъствено. А всеки един ректор, всеки един декан на факултет, всяки един ръководител на катедра има възможността да
предложи на факултетния съвет ректора да издаде заповед, да се прецени каква е възможността. Аз мога да ви дам много примери за дейности, които не могат да се проведат в електронна среда. Например, от чисто моя гледна точка, упражненията на студентите по хирургия не могат да се проведат в електронна среда, но се провеждаха до скоро време. Затова ви казвам, много е тънък баланса между всичко онова, което искаме да постигнем, за да имаме накрая един съвършен модел в България, ако щете, на образована нация, здрава нация, културна нация, живи хора. Много трудно се постига този баланс. Добър ден, доцент Кунчев, бих искала да попитам... Добре, окей. Добър ден, доцент Кунчев, бих искала да попитам. Миналата седмица ни представихте данни, че заболеваемостта е 156 на 100 000. Тази седмица казвате 285 на 100 000. Този ръст, двоен почти, се дължи на гледане на различни данни или си е обяснението е британския щам. И по отношение на локалното затягане на мерките, когато говорихте за затягане на мерките на национално ниво, идеята, концепцията беше да се затяга първо това, което е било последно отпуснато. Този принцип трябва ли да се прилага на регионално ниво? Областите, общините знаят ли го този принцип? Или всеки прави каквото си прецени? Защото, например, на Кюстендил мерките, които давате и за пример, те носят маски на открито, но носенето на маски на открито е задължително за всички. Просто при тях отпадна елемента от метър и половина. Благодаря. Да. Аз не можах да разбера съвсем въпроса. Данните, които ви даваме, са общо достъпни на сайта на Европейския център за контрол на заболяванията и те са на база на регистрираните за седмицата случая. Миналата седмица не бяха ли към 14 февруари всъщност тази заболеваемост от 156 на 100 000? 14-дневна. Пак не разбрах. Тази заболеваемост от 156 на 100 000 не беше ли към 14 февруари на практика, а не към миналия четвъртък? Значи ние отчитаме за целите на този брифинг към четвъртък 14-дневната заболеваемост, значи две седмици назад. Пак казвам, те са абсолютно достъпни на сайта. Допълнително има и на СЗО, но това, което ние ползваме е Европейския център за контрол. Извинявайте, може ли да Европейския център, на Европейския център за последните данни, които се откриват, са 186 на 100 000? Добре, специално ще проверя за вас къде има разминаване, откъде идва и ще ви уведомя. Не мога да ви кажа така. Заговорихте... Искате да кажете, че на Европейския център за контрол на заболяванията в момента заболеваемостта е по-ниска от тази, която ние казваме. Аз не твърдя нищо, просто казвам това, което се открива на сайта на Европейския център по ECDC, че последното, което откриваме, е за 186 на 100 000. За наше съжаление, казвали... Европейския център за контрол на заболяванията публикува седмичните данни във втората половина на всеки четвъртък. Дори обмисляхме да изместим брифинга заради това в петък, но така или иначе той е традиционен остана. След обед ще видите новите данни. Може ли да уточним нещо, господа BTV? Доктор Кунчев, вие казахте, че предлагате или обмисляте да се предложи определени мерки, като в Бургас да се предприемат, ако съм записала правилно, Кюстендил, Дил, Варна, Плевен и София. Това означава спиране на планови операции. Но министъра казва на София не се налага. В смисъл хората как да се ориентират, какво ще им се случва следващите 20-тина дни, при положение, че и чакаме да видим и ефекта от последно разхлабване. Във всички случаи тези мерки не ги измисляме ние, обсъждат ги съответните щабове по места и ни предлагат, за да ги утвърдим, така както се случи в Бургас. По-особена е ситуацията в София, защото тук говорим за огромен брой лечебни заведения, над 100, така че тук единен подход към всички няма да е правилен. Така или иначе, вие сте наясно, че 4-5 са болниците, които поемат огромната част от новите случаи, би казал 80-90%, така че ако се вземат решения, те ще се вземат на ниво болнични заведения, специално за София. А за другите, да, препоръчваме на база на заболеваемостта, Кюстендил, Враца, Плевен, да обмислят допълнителни мерки с оглед значителната разлика, сравнено със средното за България. Два въпроса от Марица, ако позволите. Само включително спиране на плановите операции. Нека се разберем само... Да.
много са мерките, включително и това, но те трябва да видят с каква база разполагат, налагали са това или не, за да е подхода конкретен. Хващайки се за думите на господин Балтов, възможно ли е да препоръчате на закъснели членове на СИК, РИК, застъпници и така нататък, вакциниране само с една игла, тъй като доказано има някакъв ефект проценти? И втори въпрос, получихте доста критики, вие и доцент Кунчев, че не разрешавате празненствата на връх Шипка на 3 март. Включително цитирам по памет и президента Румен Радев заяви, че се опитвате да карантинирате националната памет. Как ще коментирате? Опитвате ли си да карантинирате и какво? Благодаря. По отношение на втория въпрос, това е една много голяма лъжа. Има две възможности. Едната възможност е или президента лъже, или лъжат президента. Трябва да сме наясно какво точно се случва. По отношение на истината, още вчера, тъй като имаше и вчера коментари, аз съм си приготвил писмото, тъй като истината е само една. Няма две истини. Писмото, което аз съм написал до дирекция Държавен протокол, който организира празненствата в България, казвам следното. Взимайки предвид значимостта и символиката на националния празник на Република България 3 март, считаме, че провеждането на чествания и празнични събития следва да бъде позволено, но ограничено по възможност до събития на открито. Айде сега ми кажете, кое беше забранено на 3 март, къде имаше забрана, имаше ли пропусквателен пункт, имаше ли органи на РЗИ, кой беше наказан за това, че е там. Много ми е трудно, когато трябва да обяснявам, аз да се обяснявам за лъжите на хората, които ги изричат. И трябва да ви кажа, че не ми се иска повече да коментирам думите на президента от миналата година и до сега винаги на 3 март трябва да коментираме. За мен това е... Нека да сложим точка. Не ми се коментира. Но когато се изрича толкова много лъжи в публичното пространство, почвам да разбирам обикновените хора, кое точно ги отвращава в политиката. Ето това ги отвращава в политиката. Лъжата. По отношение на въпроса ви, първия ви въпрос за ваксините, дали на органите, на които са в секционните избирателни комисии, регионалните, общинските и така нататък, които не са си сложили първата доза на време, дали ще сложим доза първа, без да можем да поставим втора доза преди датата на изборите. Проучването, което излезе последното проучване в Великобритания, то показа, че и ваксината на Pfizer, и Оксфордската ваксина, които бяха сравнявани, след 28-я до 34-я ден дават достатъчно висока защита за хоспитализация, т.е. за постъпване в лечебно заведение. Което означава, че най-късно ваксината трябва да бъде поставена 28 дни преди датата на изборите. Надявам се... политическите партии да приключат номинацията по-бързо за членовете на секционните избирателни комисии, да ги подадат в общинските администрации, съответно регионалните здравни инспекции, за да могат нещата да се случат на време. Поели сме ангажимент за провеждането на безопасни за здравето и живота на българските граждани и за провеждащите изборите избори. Добро утро. Във връзка с ваксините и недостига им у нас, предлагали ли са Израел ваксини на България, ако идем да си ги вземем сами? Има ли такова нещо? Дали сме се съгласили или не и защо? Дали повторили въпроса си без маска? Заради недостига на ваксини в страната, дали Израел са предлагали помощ ваксини на България, ако идем да си ги вземем сами? И дали има такова нещо? И дали страната ни се е съгласила или не? Към настоящия момент такъв тип разговори не са водени.
Може ли да дадете повече информация за разпространението на британския щам? Концентриран ли е на места, както в Кюстендил, т.е. има ли други области? Какъв е процента на пробите, които издат положителни за него и какъв е общия брой до момента? А за заболеваемостта на национално ниво, което искахме да питаме, според мен беше, че за седмица тя нараства двойно и това прави впечатление, ако не ме лъжи паметта, скоро не сме имали такива данни, т.е. на британския щам ли го отдавате. И последно, ако мога да допълня за ваксините, разговори с Франция и с Германия се водиха за вземане на заем ваксини. Как продължават тези разговори? На последния въпрос ще отговори господин Кирилов за разговорите с Германия и Франция по отношение на британският щам. Очакваме да излязат пробите, които Националният център по заразни и паразитни болести изпрати в Германия. Мисля, че бяха 600 проби, които са изпратени за верификация там. Когато дойдат резултатите от там, ще имаме по-голяма яснота и ще ви запознаем веднага. По отношение на отговора за ваксините, предлагам господин Кирилов да ви даде повече информация. Всеки ден провеждаме разговори както с Европейската комисия, така и с всички останали държави. Имаме ежедневно телеконференции. За сега все още нямаме потвърждение нито от Франция, нито от Германия за възможност от тяхна страна за предоставяне по-рано на ваксини, които в следващ етап ние да върнем обратно. Но това, което мога да ви представя, е информацията, която имаме за месец март по отношение на първата ваксина, получила разрешение за употреба на BioNTech Pfizer. Имаме потвърждение, че в рамките на месец март ще бъдат доставени 105 300 дози. Това ще се случи в 5 доставки от 21 060 дози. До момента беше извършена първата доставка. В резултат на разговорите с Европейската комисия беше постигнато, както ви информирахме, и увеличение на броя дози от производителя Moderna. За месец март очакваме 85 200. По отношение на оксфордската ваксина, информацията, която имаме от производителя и от Европейската комисия, е за очаквани около 300 000 дози за месец март. Категорично потвърждение имаме за първите две доставки. Първата е на 9 или 10 март, 76 800 дози, а втората на 11 март, 28 800. Тоест до 12 март очакваме от оксфордската ваксина 105 600 дози, като своевременно ще ви информираме, ако има някаква промяна, както и като получим потвърждение за останалите доставки в рамките на месец март. Благодаря. Следен въпрос. Бихте ли отговорили само на предишния зададен въпрос? Да, възможно ли е, възможно ли е да си вакциниран и да се разболееш? Колега ми пише, че има такива случаи. Преди два дни получил ваксина, след два дни с бронхопневмония и корона. Да, възможно е, тъй като много пъти повтаряме едно и също нещо. Всички проучвания, които са проведени от началото до момента, са следните. Ефикасност на ваксината, т.е. достатъчно количество антитела, които да гарантират някаква степен на безопасност на човека, който си го е направил, е след втората доза и то около 10 дни след втората доза. Последното проучване, което искам да повторя още веднъж пред вас, беше проведено в Великобритания, което сравняваше ваксината на Pfizer и ваксината на Оксфорд. Тези две ваксини показват, че след 28-я до 34-я ден постигат достатъчно ниво на количеството на антителата в организма, така че то на 100% да предпазва постъпването в лечебно заведение. С което ви казвам, да, без да имаме поставена втора доза, с което ви казвам следното. Тогава, когато се постави ваксина, човекът не е защитен веднага. Най-ранният ден на защита е 28-я ден след поставянето на ваксината, или от 28 до 34 ден, както е според проучването.
Министър Ангелов, извинявайте, не отговорихте на въпроса дали общини и области трябва да прилагат принципа да затягат мерката, която последно отпусната, когато въвеждат ограничения. Отговорих ви още с второто изречение от началото на брифинга, когато ви казах, че ще се прилага локален подход. И понеже вие винаги искате ние да унифицираме и локалния подход, няма как да се случи. Ще дам един пример от Шумен. Тогава, когато тръгнахме да затваряме молове, игрални зали, казина, ресторанти, дискотеки, в Шумен, когато отидохме да го правим, областният управител и председателят на, на областният оперативен щаб и директорът на РЗИ казаха, ама ние нямаме кое да затворим, защото при нас няма такова нещо. Затова ви казвам, локалната специфика е много различна. Има някъде ресторанти, където никой не ходи. Има места, където те са отворени и нямат посетители. Затова ви казвам, в Кюстендил причината да се случи това, освен доказаният британски щам, е и нещо друго, а именно разпространението на вируса сред семейства, сред фамилии, сред битови събирания и така нататък. Не е свързано с обществени дейности. Благодаря на всички, приятен ден! И така, накратко, запазва се тенденцията на плавно покачване на заболеваемостта и заетостта на леглата в болниците в страната. България на 18-то място по заболеваемост в Европейския съюз. В страната циркулира вече осезаемо британския щам на вируса. Ще прилагаме локален подход по отношение на мерките, каза здравния министър. Очакваме 105 300 дози на ваксината на Pfizer през месец март. Още от брифинга може да откриете на сайта ни bnetnews.bg, както и в обедната емисия по света у нас. Останете с програмата на Българската национална телевизия.